Тук съм. Попни, давай. Аз не мога. Още въгъч. Holy shit, как ми влезнаха всички тия ложери, мале! Да го правят. Като иска да рече. Да, не, нищо нормално. Медика гледаше в шок, бро. Медика гледаше в шок това как транстава. Има на първи... Не мога. Стига. Ева ми тука Силвър. Окей, бро, Шърлейк. Стига. Тука Силвър. Къде тук са? Отива в спана. Ето долу. Ехо, добре. Той е ретард с... Защо? Чакай, кара ли онзи, който танцува джиджики през Да. Все. Има на болеца. Как това? Can make this shit work, бли. Аре, Митко, Кой си, бе? по-кътват. Не, Ромчета. Чувстваш ли орехива? Аз ще се с комбото, аз ще се с комбото с пайчеком. А така. Има си виж, че заради... Гъдам. Oh shit, oh shit, чай! Oh shit! Oh не!